защото съм доста далеч от другите. Там в дъното дали се чува? Защо не дойдете по-напред? Не, сега ще запазим тишина и мисля, че... Не. Въпросът е, че аз не съм много гласовит, а пък... Стига човек, не по-близко. Значи, който междувременно така чувства умора от стойката, може да се полегне долу и изобщо няма да го приема като неуважение, защото на лекции не се е случвало, обаче по време на релаксация някой не само заспива, но почва и да хърка. И то е много сериозно. И спомня в такъв случай, той човекът се чувства малко подснее, към идея, ще ти разкаже една история, ще ти разкаже и на вас. Свещеника в едно село всяка неделя изнася проповеди. Обаче те хората оттрудени, убити от работа, слушат го и в един момент почват да климат. Тото и че заспива един нищо половината, обаче някои от тях почнали да хъркат и вече в един момент пречели да слушат тия, които са будни. И попа спрял и казал, а пък да ви кажа една история, той четял Библията. Да ви разкажа, вика, една моя история. Вчера, вика, тръгнах с магарето за съседното село. Ама, вика, Жега, вика, камъка са пукал Жега. По едно време магарето ми вика, чорба, же ти, баш си гали. И по едно време те са събудили. Те да спят. И той продължил проповедта. Проповедта на Исус на планината. Най-важната проповед. Обаче, двама-трима. Дядо Попе, какво има, че? Искаме да питаме нещо. Кажете. Какво ти каза магарето? Това е, каза проблема, чада мои. Искате да чуете какво ви казва магарето, а пък не искате да чуете какво ви казва Исус. За какво днеска да си поговорим? Защото се опитвам да балансирам между достатъчно думи и недостатъчно, да не преминавам с вашето търпение, с вашата способност да слушате. И когато си мислех каква тема да избера, ще ви кажа. Спомням си, беше преди няколко зими. Приключили сме практиката. В залата, освен че е топло, работеше само една свеж. Светеше една свеж, всичко друго беше изгасено. А пък отвънка валеше един тих сняг на беди пацали, като в френски шансон. И като свърши релаксацията, станаха както днеска. Мълчахме още няколко минути и аз казвам, някакви въпроси има ли? И една от жените казва, толкова вика е прекрасно, че чак вика не искам да свършва. Обаче, кажете ми, как да помирим йога в залата с реалността от другата страна на вратата? Може да се дадат много отговори. Казвам, да, права си, знаеш ли, за хора, които са тук и други, които са отвън, ние може да изглеждаме за откъснати от реалността. Хора, които са с много добро намерение едни към други, пеят си мантрата Ом, дишат се алтернативно, стоят си в позите. И от тая гледна точка ние сме като че ли извън реалността. Излиза, че йога като цяло е извън реалността. Това е нещо, което може да се каже за външен наблюдател. Но всъщност, за да разберем какво е йога, ние трябва да си отговорим каква е целта на йога.
голямата цел, защото тя има много, много посоки. Но каква е голямата цел на йога? Тогава можем да си отговорим дали йога има връзка с реалността, в която живеем, която всъщност е пак форма на илюзия, но приемаме, че е реалност, или няма никаква връзка. Знаете ли, че изследователи правили статистика, знаят кои животински видове, кои насекоми, каква е популацията, на какъв период се размножават, по колко приблизително пчелички, да речем за един ден, по колко бръмбари, риби, личуги, бозайници, птици. И установили, че на 400 милиарда живи същества се ражда и едно човешко същество. И представете ли си, на 400 милиарда се ражда и всеки един, който се ражда. Обаче това не стига само до там. Предполагам, че повечето от вас имате братя, сестри, имате, предполагам. Така. Значи какво излиза, че може на твоето място да се е появил друго брат или друга сестра. Вие знаете, двама братя-близнаци, аз имах такива познати. Близнаци са, не можеш да ги различиш, но вътрешно много различни. И знаете ли какъв е шанса, според теория на вероятностите, да се появи всеки един от нас тук в тази зала? На времето като деца играехме на една такава игра. И вече такива игри едва ли ги помните, защото сте малки. Един кибрид на ръба на масата. И го чукаш. И гледаш как ще падне кибрита. Играли ли сте? Да. Гледаш? Не. Най-често се плеска и така. Имаше и точки. Много рядко ще падне и така. Още като деца играехме. Имаме един от махлата Чанчун. Той каза, че при него един път паднал от тема, ние не му вярвам, защото той посмъртно си лъжеше, нали? Така че на никой това нещо не беше се случило. И смешното е, че във Варна на един семинар давам същия пример и съм станала и така прав. И удрям кибрита. Кибрита пада и застава и така. И другите казаха, пък аз казах два пъти повече, За първи път в живота ми видях кибрид да падне така и то от високо. Така, знаете ли какъв е шансът да се роди всеки един от нас? Този кибрид да го удариш 30 000 пъти и той 30 000 пъти без изключение да падне на тясната страна. Не можем да го смелиме. Кортекса ни не може да го възприеме. Какъв велик шанс е да се появиш като човешко същество на място на твои други братя или сестри. Това е невероятен шанс. Дори само това нещо, ако човек го осъзнае, е достатъчно сутрин да се събуди с благодарност, че живота му е дал някакъв шанс. Само този факт. Така, благодаря, че съществуването ми позволи да се появя. Така, да се родиш като човешко същество е велик шанс. Но да станеш и човек е вече избор. Защо не всеки прави този избор. Целта на йога е не просто човешко същество, а да се постигне ускорена еволюция на съзнанието. И ако това ви звучи по-абстрактно, ускорена еволюция на човешките взаимоотношения. Защото какво представлява историята на един човек? Ако искаш да разбереш каква е историята на един човек, виж какви са
били взаимоотношенията му с другите хора. И ти получаваш картината на този човек. Какво представлява човешката история? Ами тя представлява история на човешките взаимоотношения. Така че целта на йога е ускорена еволюция на индивидуалното съзнание. И като всяка една цел в методологията има и една такава графика. Първото нещо, всяка една цел, която се набелязва, има нужда от стратегия. Генерална стратегия, как да я постигнеш тази цел. След стратегията идва уточняване на тактиката. Точно по какъв начин ще подходиш. И на трето място идват средствата, с които да постигнеш тази цел. И така, в йога ролята на стратегия е възложена на яма, на нравствените принципи в йога. Това са на първо място ахимса, ненасилие. Сатия, истинност. Астея, не крадене. Брахмачария, въздържане не само от полова злоупотреба, а въздържане от всякакви злоупотреби. Защото един човек може да бъде аскет, да не поглежда жени или жена да не поглежда мъж. Но това съвсем не означава, че се въздържа от всякакви злоупотреби. Та брахмачария в един широк смисъл означава въздържане от всякаква злоупотреба. А париграха, петия, е непритежание, преведено на български, но на английски означава освобождаване. Непритежаване не само на предмети, защото човек може да има много неща и той да не е роб на тия предмети. Един може да има само едно магари и това да се е вкопчал в него. Но не само непритежаване на вещи, а да не притежаваш отрицателни черти или по-скоро вече да се освободиш, означава освобождаване от злоба, завист, егоизъм, страх. Това е париграха в един много широк смисъл. Всъщност, всяко едно понятие в йога има различни нива на тълкование. И обикновено се дава това, което е най-популярно и най-лесно смилаемо. Това са 5 ями. Нияма, това е вече тактиката. Тя включва индивидуална самодисциплина. Соча означава стремеж към телесна и душевна чистота. Сантоша, благодарност. Не просто доволство, както един автор беше привел. Да си благодарен. Това, което ви казах, само едно нещичко, това да осъзнаеш, че ти си чудо на природата. Някой като срещнам, като взема да хленчат, нали, едва ли не вече, и то заради, че ще дойде един ден, ще умрем, а много рано, или пък ще се мъчи, викам, слушай, не е чудо, че ще умрем. Чудо е, че изобщо сме живи, че сме се появили на този свят. Така че човек трябва да допусне в себе си благодарността. Защото благодарността е най-висшата форма на молитва. А не е оная молитва, която като просия. Дай ми то и дай ми оно и дай ми трето. Така че да бъдеш благодарен. И към тази нияма често разказвам за един епизод, как една възрастна жена плете на брега на морето равна като тепсия, внучето и покрай нея си играе в пясъка
И по едно време от нищото излиза една вълна и поглъща детето. Бабата в шок. Хвърля плетката, почва да крещи за помощ, обаче брежда е празен. Няма никой. И тя вика в един момент, дига нагоре поглед. Тя не вярвала в Бога, но в такъв момент, Господи, моля се, помогни ми, нали? Той си няма никой, аз си нямам никой, нали? Майка му, баща му ги нямате. И минало няколко минути, втора вълна изхвърля детето на брега. То се отрескало, сякаш нищо не е разбрало какво е станало. Бабата сложила ръце на хълбука, погледнала нагоре и казала: Господи, имаше и шапка. Това е благодарността на повечето хора. Вие не сте ли забелязали колко трае благодарността на някой към вас и колко, ако не му идисате на гайдата, да се сърди. Да, това е чувство на благодарност. Другото е тапас, строгост. Ма не да гледа със свъсени вежди. Строгост в какъв смисъл? Живота на всеки един е огромен пазар. Хората реват, че нямат. Не. Нещастието е, че има прекалено много. И те тръгват. Я да опитам той, я да опитам оной, я да опитам трето, я да опитам пето, шесто. И в един момент просто живота му минава в пръскане на различни места. Затова, ако си на такъв етап, обикновено, така съм забелязал, хора около 30-33 години, почва нещо вътре да се обръща в тях. И си казал, до тук, каквото беше сега, избирам този път и следваш този път. Това е тапас. Това е строгост. Строгост към себе си. Защото иначе човек почва да се разпилява. Имаше един пример в едната от книгите за танка има един уред, нарича се жироскоп. Той примерно види целта на 10 км, обаче той не може да стигне до там. Да, знам, военен пример не е много като за йога, но... Да, но тръгва танка и той почва така високо, ниско, през реки минава. Дулото обаче, жироскопа държи дулото постоянно към целта. И така трябва да бъдете. Когато сте си избрали една цел, независимо дали сте тук, дали сте там, дали ще се ожените или пък сте се развели, следвайте си целите, защото няма време. И 200 и 300 години да живее човек, няма време. Човек си пилее времето. Затова трябва да тапас, строгост към себе си. Към другите бъди толерантна, но към себе си бъди строг. Защото иначе идва един момент, ето се обръщаш, гледа след тебе, и то нищо не си направил. Просто само си консумирал, щракал си с пръсти, радвал се. Когато попитали Иван Вазов, дядо Вазов, ти на 70 години, той дет си го написал, трябва да са 3 човека, за да го напишат. Как си успял? Така, много просто. Много просто. Каза, тръгваш човека по главната улица там в София и гледаш, вика, тук един си изгубил време, друг там си изгубил време, с трети оттатък. Аз казвам, само събирам това време. И така, вика, събрах време да напиша. Някой казва, аз отида да убивам времето. Замислили сте на тази фраза? Не, човек не убива време, той убива себе си. Защото всеки миг е безценен. Едно от многото неща на йога е да те фокусира и да цениш точно този миг. Следващия като дойде, да. Но обикновено ума на човека е или в миналото, или в бъдещето. Той или нещо там си приказва, си мисли обикновено какво е било или пък какво ще бъде. Вие всички знаете, Георги Господинов, писателя, излезе с една страхотна книга "Време убежище". Там идеята е, че в един момент един народ изпада в дефицит на бъдеще. И той почва да търси опорни точки и се обръща назад и търси, което е било най-така съществено от някакъв период от живота му.
И това е неговата идея. За мен това не се отнася само за народа. Това се отнася за всеки един човек. Ако сте контактували с възрастни хора, да речем, ако е мъж, така и го предразположите за разговор, той почва, ти знаеш ли, аз в казармата, нали? И почва се разказва подвизите. Жената го ще каже, ти не ме гледай сега, тъй, че съм с бръчка, а ти знаеш ли, аз като бях на 20 години, как изглеждах, нали? Тоест, психологически се връща в миналото. Младите пък обратно, те се чертаят някакви бъдещи планове, обаче някъде в облаците. Защото планове без реализация са въздух под налягане. Така че човек трябва да бъде много строг към себе си. Да гледа себе си обективно и да се следва целите или целта в живота. Но пък за да я следва, той трябва да я открие. Пък за да я открие, той трябва едно от нещата е да практикува йога. Защото наред с много други неща, вече на един по-късен етап, освен, не говоря, нали, за физическо здраве, тези неща, те си идват закономерно. Възстановяване от болести и т.н. Но те са, както ви казах, те са базата. Оттам нататък почва настройката. Човек почва да открива в себе си неща, които не е подозирал. Може да обиколиш 5 пъти земното кълбо и никога да не ти дойде на ума. А можеш да преживееш нещо тук и сега, и което да те обърне 10 пъти. И изведнъж разбираш, че ти си хранилище на милиони загадки. А че това, което наричаш аз, е едно обидно малко зрънце от твоята същност. Така че тапас, строгост. Сватхия или сватхия в по-друга редакция, едно и също, означава непрекъснато себепознание. Непрекъснато себеизучаване и себепознание. И тук имаме една свързаност. Себепознание не означава да се затвориш в стаята и само така да се превърташ филмите и какво правиш, какво мислиш. Себепознанието е възможно само когато се опитваш да опознаеш другите. Без да се опитваш да опознаваш другите, не можеш да опознаеш себе си. Без да опознаваш себе си, не можеш да опознаеш другите. То е като две частици в квантовата физика. Гледаш една частица, обаче тя е сама. Ами сега тази частица, къв заряд има, каква маса и какво правят? Тя трябва да влезе в контакт с друга и тогава определят какви качества има едната, каква е другата. Така че, за да разберете какви качества имате или от какво трябва да се освободите, е възможно само в общуването, в себеизучаване, себеанализиране, себенаблюдение. И е хубаво човек да си пише някои неща в дневник. И не само за това. Препоръчвам ви винаги да имате до главата си някаква тетрадка или тефтер и молив. Химикалите понякога правят сечено. И по някое време, най-често при зори или даже по време на практика, изведнъж идва нещо. Знаете ли колко неща има, които така ми идват и аз казвам, гледай сега, знам, че не идва от мен. Той идва от съзнанието. Отгоре. Викам, как красиво ми дойде, аз ще го запомня. Събуждам се сутринта. Помня го, ама едно като през мъгла. Говоря ви преди години. Докато осъзнах, че всъщност приемника на тая информация е дясно. Когато вечерта или на разсъмване лявото още спи, получавам го в дясното. В един момент се пробуждам и ми е ясна картината, обаче в момента, в който се пробудиш съвсем и вземе контрола лявото, това изчезва, защото лявото доминира дясното. Затова трябва да имате нещо, веднага да си пишете. Молива ви казваме най-доброто, защото някакъв път химикала, дали гланзова харта или така нататък, не може да запишете го. Не гледайте точки, не гледайте запитаи и тирета, напишете квинтесенцията. После вече
левия процесор, като се събудите, ще го обработи. Ще ви кажа и това, че около 80 на 100 от нещата, които съм писал в книгата, са именно такива факсови. Тя, моята жена, казва, да, то е така, вика, те ангелите идват да разнасят почтата рано сутринта. Защото е при всеки един човек. Народа, как каза, утрото е по-мъдро от вечерта. Защо бе? Вечерта мисли за един проблем, сутринта ставаш, мислиш пак за същия проблем, защо да е по-мъдро? Защото получаваш факсове от тук, от дясно. Затова, нали, и в третата книга ли беше там за множество симетрия, казвам, ние сме толкова прости, че не знаем колко сме умни. Защото тук каквото имаме, левото хабер няма. Обаче в същия момент той има самочувствието на без върха. И не е така. И ако трябва, според капацитета на двете полукълба да се ушие шапка, надясно трябва да се уши мексиканско сомбреро, а пък налявото капачка, колкото капачка на лимонада ще му бъде шапка. Но ние живеем в реалността на левия процесор. Има толкова разлики между двете, които са направо стряскащи. Освен когнитивни, познавателни, лявото може да пише, да чете и да говори. Дясното не може. Макар че в скоби се оказва, че в даден момент, когато лявото излезе от строя, има такива примери, дясното почва и да говори, и да чете, и да пише и много повече, отколкото и може от лявото. Една 14 годишна девойка, но темата е много голяма. Да. Въпросът е човек да влиза в режим на будно състояние, това, което ви казах за практиката, да се активира дясната хемисфера. Сватхя е себепознание и последната нияма е Иштвара Пранитхана, което в буквален превод означава да дариш плодовете на твоя живот на Бог. Така, сега за хора, които смятат за атеисти, казват, какъв Бог ли 5 лея? Добре, оставаме последната дума. Какво представлява живота на човека? Цял живот той гради някакви отношения, прави някакви и материални промени. Като се отиде, какво става? Но той ги остава на хората, остава ги на съществуването. Тоест, дали знаеш тази пета нияма или не я знаеш, ти оставяш това, което си, това даряваш на Бог, това даряваш на съществуването. И като го знаеш, тогава вече може от време на време поне да се замислиш, чакай сега, какво съм аз и какво ще ти оставя в благодарност на това, че съм се появил тук. Така че това е петата нияма. Иштвара Пранитхана. Следващата стъпка от целта, в целта, която е включена, това са средствата. В тях се включва асана, пранаяма, пратияхара контрол над сетивата, дхарана концентрация и тхияна медитация. Това, скъпи приятели, не са самоцелни неща. Те са средства. За съжаление, голяма част, не знам как е по света, но в България много се акцентира на средствата. Не, че няма полза. Да, минават хемороидите, почваш да спиш по-дълбоко, ред други неща. Това е козметика, това е обида към това, което ти дават. Все едно някой да си купиш един Rolls-Royce, който да го използва само да ходиш и си хвърлиш боклука до края на улицата с. Разберете ли? Ние просто не можем да осъзнаем какво ни е дадено. Да, това са средства. Именно чрез тях човек почва да навлиза и да реализира и тактиката, и стратегията. Те са диалектика, свързани са едни с други. Стратегия и тактика без средства
нищо няма да се получи, кой знае какво. Има промени. Аз говоря за това, което ни е дадено в йога. Само пък правенето на техники, без да имаш предвид генералната цел на йога, ускорена еволюция на съзнанието, пак не може да се получи. Човек става един добър физкултурник. Толкова. Така че всичко трябва да се движи в група. И последното в йога е самадхи. Това всъщност е резултат от предните 7. И когато стане дума за самадхи, някои си представят, нали, учебници в Тибет, както имаше там една книга, един с офталмолог, забравя. Хора, които стоят в стомати и са поне 1000 години, като восъчните фигури на мадам Тюсо, и това е вече върховно постижение. Не. Самадхи е нещо съвсем друго. Самадхи има 2 степени. Първата е Сави Калпа Самадхи и Нирва Калпа Самадхи е втората. Сави Калпа Самадхи буквално означава да изгориш семената на индивидуалната си карма. Той е казано по този начин от изтока. Какво означава да изгориш семената на индивидуалната си карма? Това е да изгориш индивидуалните модели в твоя живот, които са негативни. Защото човек трупа много негативни модели, много насилие в себе си. Те се трансформират в модели, в реактивни модели. И на първо място тровят неговия живот, а също и на околните. Това означава да осъзнаеш тези модели. Защото човек е плод, е резултат от модели. Една част от моделите са ни формирали, друга част са ни деформирали. Понякога един модел носи и двете неща. В едно нещо да формира, в другото да деформира. И когато човек започне да осъзнава тези модели, той почва да ги чисти. Можеш да се освободиш от едно нещо само когато го осъзнаеш. Второто, какво означава да изгориш семената на кармата на цялото човечество? Ние не се появяваме от нищото. Ние сме поредната брънка от една дълга верига човешки съществувания. В нас има записани не само гените на родителите, но и на техните родители, на техните, на техните и на техните назад в поколенията. Човешкият геном е огромен, но само в 2% от него е записана цялата информация за това как на майката и бащата, по която е изградено нашето тяло. Останалите до известно време са ги смятали учените за някакъв отпадък, защото не може да ги разчитат. Оказва се, че са така наречените некодиращи гени. Т.е. гени, като бели листи, на които в различни етапи на нашите предци са записани травми и обичайни травми. Насилствена смърт, болест, нещастие. Но в тях има записани и талантливи неща. Дарби. Всичко това ние го носим в себе си. Но не го осъзнаваме. Някой, защо не си помня миналите животи? Ти се оправи с този пък, защото другия, ако знаеш колко печат, какви неща има, може да се сринеш. И вчера дадах и такъв пример от един лекар, който казва: мъж на 34 години с супер успешен бизнес, 2 деца, сериозен, тежко стои, изведнъж зарязва всичко и почва да играе комар. И профуква всичко. Той просто казва, че аз не мога, виждам го, но не знам как да се справя с него, и
Ходи на психотерапевти, аналитици, накрая попада на един такъв психогенетик. И какво се оказва? Почва да рови назад. Но се оказва, че неговия прадядо е бил фабрикант. Той изобщо не знае за него. Е бил фабрикант. Което означава, че е имал фабрика. И това е огромна. И някъде на 34 години влязала и те в едно казино и като почва същата картина. Семейен, с 2 деца, успешен бизнес до нулата. Някой ще каже, добре бе, ама защо природата го е записала? Ами тя го записва, за да подготви, да предупреди следващите поколения. Обаче не винаги става такъв прочит. Както за едно детенце, което на 5-6 години от най-малкия шуми се стряска. И следват го, няма проблеми в семейството, нормална семейна среда, никакви стресове. Обаче при най-малък шум то реагирало панически. И какво се оказва? Неговия дядо, когато започва вече навътре назад, неговия дядо е бил на война. И в някакъв момент са заградени там един зод ли какво и почва да ги бомбардират. И само той оцелял. Но този шум, тия звуци от взрива, те са влязли в неговата генетична памет. И той ги предава на сина си, обаче сина му изобщо при него не се проявява. Има 2 внуци, момче и момиче. При момичето не се проявява, при момчето се проявява. И тогава въпросът защо се е получило? Ами, евентуално, ако при такава ситуация да бъде подготвен. Мъдростта на природата е много по-различна от това, което ние смятаме, че трябва да бъде мъдрост. Просто трябва да се разчита. Така че, ние сме едно хранилище на огромна информация. Нито един човешки геном, при нито един човек сбора от гени, не е съвършен. Както физически, така и в тези, които са записани гени. Отделно, освен тия страници, има още други, които стоят бели и чакат вие да ги запишете. Книгата не е довършена. Чакат вие да ги запишете. Така че, каквото пишете сега, това ще четат другите. И другия интересен момент е, че тази информация може да се предава не само по родов път. Тя може да се предава и чрез общуване. Близък, учител, ученик, мъж, жена може да предава, без даже да си дава сметка, че му предава информация. Преди години бях още млад. Някъде бях прочел, че там в Библията, че човек се ражда грешен и бях много възмутен. Казвам, как така? Човек се ражда грешен. Не може да сложиш на една плоскост един рецидивист и едно новородено дете. Не, грешни са. Имаш там един познат свещеник. Не, казва. Що е написано словото, тъй. Не може да приема, че един и другия е грешен. Какво значи това? И минаха са много години и аз понеже докато нещо там чубъркам, отляво, отдясно пък нещо там си мисли и се сещам за една друга история, че защо Библията е било забранено да се превежда на други езици, а само на 3 свещени езика, поред тях гръцки, латински и иврит. Защо? Може би защото преводачите ще почнат без да искат, ще променят смисъла. Защото постоянно се интерпретира. Човешкият мозък постоянно интерпретира, зато и предполагам, че повечето сте го чели за интерпретациите. И тогава ми хрумна нещо, казвам грешен. Обаждам се на една приятелка в Гърция и казвам, моля се, кажи ми, как е на гръцки грешен? Тя казва, лятос. Така, сега слушай му внимателно. Кажи ми как е сгрешен.
вика лято. Не, викам, ще те питам още 3 пъти, много ми е важно. И 30 пъти вика да ме питаш, и двете са лятос. Една дума. Чакай казвам, ами ако в първоизточника, Библията пише, че човек се ражда сгрешен, а не грешен. Защото когато ти кажа, че си грешен, това е морална присъда. А когато ти кажеш, че си сгрешен, това е диагноза или уточняване. Когато на човек му се внуши, че е грешен, той е вече на колени, той не може да го бъде прав, защото ти си го смазал. Но когато му кажеш, слушай, в теб има някакви грешки, но могат да се оправят, това е съвсем друго. Така че в генома на всеки един човек има грешки. Грешки натрупани, не толкова физически, колкото ментални модели. В йога се казва васани и самскари. Самскарите, това са различни преживявания, а васаните са модели за тези преживявания. Затова, когато да се освободиш от кармата на човечество, това означава да осъзнаеш тези модели в себе си от поколения напред. Омразата към различния, необяснимия страх. Някой вижда едно паече, пълзи, отива и го удря. Защо го мрази го? Защо го мразиш? Нямат обяснение. Разбирате? А то просто защото постъпва като автомат. Самадхи е да осъзнаеш моделите, които са в тебе. Да се освободиш от тия, които са деструктивни и да работиш върху тия, които са позитивни. Едва тогава цикълът е завършен. Това са трите стъпки в целта на йога. Стратегия, тактика, средства и накрая самадхи. И понеже няма време, пък и е достатъчно писано, ще ви кажа за първия от първите принципи ахимса и насилието. Което много пъти се тълкува много така повърхностно. Като християнското, като ударят по едната страна, обърни до другата. Макар че и там можеш много да се замислиш. Ако погледнеш физически, удрята от едната, после обръщаш другата. Не. Да не отвърнеш означава да не влезеш в спиралата надолу. Защото в Стария Завет е казано око за око, зъб за зъб, а Ганди е казал, ако следваме този принцип, всички ще да сме слепи и без зъби. Но ахимса е много по-дълбоко понятие. То е съзнателно ненавреждане. Тоест, ако ти вечерта вървиш и без да иска се настъпал мравка и даже не знаеш, това не е съзнателно насилие. Но ако видиш мравката и стъпчеш, това е вече насилие. И защо е толкова важен този принцип? В света има всякакви проблеми, глобални, екологически, икономически, военни, политически, демографски. Но в основата на всички тях лежат някакви форми на насилие. Един срещу друг. Един народ срещу друг народ. Една партия срещу друга партия. Един човек срещу друг човек. Но преди тези насилия да излязат навън, те са вътре в човека. Разделени. Те са вътре. Затова практиката на йога те прави все по-осъзнат към насилията, които са вътре в тебе и които те деформират и ти пречат да живееш по-качествено. Така че оттам трябва да се почне. От насилията, които са вътре в човека. Защото
човек, каквото му е вътре, такова му е и отношението. Някой се възмущава, да речем, дали колега, дали приятел, дали шеф, от той вика толкова гадно се държи с мене. Не, той не се държи така гадно с тебе. Ако теб ти няма друг на твоето място, и с него така ще се държи. Разбираш ли? Човек проектира себе си. Но трябва рефлексия да го осъзнае. Така че насилието не е някакъв страничен проблем. Той е централен проблем за всеки един човек, за всяка една човешка общност. Но хората се вторачват в някаква идеология, в някаква религия. Просто няма смисъл да говоря на тая тема, защото виждаме какво става в света. И в Украйна, и в Израел. Това е чудовищно. 21 век. Homo sapiens. Homo sapiens. Човек разумен. Разумен ли ни изглежда човек? А че на всичко отгоре, някой с перфидно чувство за хумор, взимал, че предложил, че сега, понеже, не знам на какъв комитет, понеже има и други Homo sapiens, Erectus или други, Денисов човек, ние трябва да се отличим от тях и дал предложение, и то е прието, и сега вече, ако не знаете, ние не сме Homo sapiens, sapiens сме. Два пъти е Homo sapiens, sapiens. Не един път, два пъти сме разумни, да знаете. Когато и с невъоръжено око се вижда, че не е точно така. И спомням се веднъж преди години, когато имах единия път практика, другия път имаше беседа и аз обявявам следващата беседа и казвам, следващия път ще ви говоря за Яна и Яна. И една жена вика, който Яна и Яна? Казвам, това са морални принципи в йогата. Аз няма да имам. Казвам, добре, защо? Мен вашите ями и нями не ме интересуват, аз съм християнка, дадено е, всичко друго е от сатаната. Това ме накара да се замисля и да се разровя в Библията, да видя, не бях чел тогава 10 Божи заповеди. Казвам, че жената може да е права, просто това, което е в йога, да дублира това, което е в Библията, няма смисъл. Нали? Но това му отведи към една друга история. 642 година арабите завземат Александрия и влизат в Александрийската библиотека. Не става за ядене, не става за пиене, не става за плячкосане. Хиляди свитъци написани там книги и питат султана, какво да правим с тази библиотека? И той казва, сега, той, което го има там, ако го има и в Корана, значи е излишно. Той, което го има там, но го няма в Корана, значи противоречи на Корана. И в двата случая да се изгори. И тя е изгорили към 700 000 свитъка. Но е останало нещо, което 200 години по-късно пък християните правят. Вършат ги. Та си зададах въпроса, дали не се дублират Божиите заповеди, и тогава прочетах, че първата заповед в Библията е да нямаш друг Бог освен мен. Добре. Това е препоръка да имаш конкретно убеждение. Щом така го приема човек? Добре. Хубаво. Второ, трето, на четвъртата заповед беше да почиташ съботния ден. Добре, почиташ. И шестата, не убивай. Какво ме прави впечатление? Те са градирани по важност. Първото е да вярваш в Бог. Ама, чак на шесто място не убивай. Ами, ако някой престъпи в съботния ден си изпере гащите, това по-голямо прегрешение, отколкото ако убие някой. Просто бях много озадачен. И самата дума, не убивай. Значи, вече се говори за една крайна фаза там. Може да му удариш един шамар, ама то и не е чак. Нали, както в Русия вече е махнато със закон, ако един път само набиеш жена си в годината, не се води за домашно насилие. Не се смейте. Той в нашия Не, той по нашите географски ширини е така. Да.
Това не се води за насилие. Ако е два пъти, вече може да се оплаче. Така че внимавайте. Направим впечатление. Разберете, говори се вече за убийство, самата дума. Крайна фаза. Абе ти йога, него да се започне. А йога говори за ненасилие. И то не е физическо. Тук не насилие. Не допускай насилие в себе си. Освободи се от насилието. Защото ако един човек има в мислите си насилие, после те могат да минат в думи, а думите да минат в действия. И това нещо става понякога, може да стане много неусетно. Както всички знаете, двама шофьори, нещо, един е ударил другия, почват от псовни, свършват с болницата. Затова бях да казал, има един закон, те са много дено. Пази се или използвай закона на инерцията. Има и предвид, че когато тръгнеш в една посока, започва да действа закона на инерцията. Ако тръгнеш в йога и си кажеш, днес ще практикувам 10 минути, докато се усетиш, ще минали час и 10 минути. Ако отидеш в кръчмата и кажеш, само една ракия ще ударя, тръгва си след петата и се носят. Така че този закон, наблюдавайте дали работи при вас, може пък да не работи, не. Знаеш ли? Да. Това, което се препоръчва в йога е много финна чувствителност. Просто не насилие. Не да не удреш, не да не убиваш, а да не насилваш. И когато си мислех така за източниците, йога е много по-стара от не само от Библията, тя е една от най-старите. Казват, че преди 5000 години, а други говорят, че още преди 15 000 години тия знания са дадени. И какво ми беше направило впечатление? Исторически погледнато, йога идва от миналото. Сякаш тя идва от миналото. А гносеологически, като познание, като същност, тя сякаш идва от бъдещето. Толкова финно, толкова проницателно. Така че това не е някакъв отвлечен принцип. Йога не е отвлечена от живота. Тя не само, че е вътре в живота, ами тя може да ти помогне да си промениш живота. А без да искаш, почваш да промениш живота и на околните. Така че йога зад вратата и йога в залата, този въпрос не съществува. Ако ти наистина се потопиш в йогата, ти си йога навсякъде. И в залата, и в магазина, и на улицата, и вкъщи. Затова веднъж една жена ме пита, така искам един въпрос. Една моя позната, 7 години практикува йога, обаче има големи проблеми там с колегите, и вкъщи някакви проблеми, и здравни проблеми. Казвам, извинявам, аз не съм врачка. Кажи и да дойде, поговорим. Ама тя много и заета. Аз се разбрах, че всъщност уна жена е тая жена, като ме пита. Но все пак да изпистя неудобство, викам ви сега, кажи на тази жена. Значи има два вида йоги. И за едните йога е само част от живота им. Тя е като някаква брошка. Там са важни само клинчето и килимчето. А пък за другите викам целият им живот е йога. Кажи, че когато целият ти живот стане йога, тогава тия проблеми ще изчезнат. Всъщност, ахимса, както и други понятия, има много нива на 4 нива на тълкование и на развитие. Първото е ненасилие. Да не насилваш себе си, да не насилваш другите. Второто ниво е поява на истинско състрадание. Нарочно употребявам думата истинско състрадание. Защото много хора състрадават, обаче то няма оная чистота и оная дълбочина, за която примерно говори Буда. Третото ниво е появата на любов. И пак ще кажа на истинска любов.
Защото точно там всички имаме много голям опит. Любовта е най-лелеяната, най-мечтаната за всеки човек. Тя сякаш идва от нищото. Един поглед и край вече се друга. Нещо и тук се обръща в корема ти и света се променя целият. Магия. Магия и докато се усетиш си потънала душия. Прекрасни милиори. Прекрасно време. Минава месец, 2, 3 година ти не вървиш, ти летиш. Но постепенно нещата почват да избледняват. Не само избледняват, но почват да се появяват някакви грубости. И след известно време, дали ще и година, дали ще и 5, тя се превръща в своята противоположност. Човека, който до вчера си изпитвал любов към него, днеска не можеш да го гледаш. Обаче живота е много щедър. Той многократно, втори, трети път ти подарява любовта. Но човека се държи като малко дете, на което са му дали една кристална купа. И той почва да си играе с нея. В един момент я изтърва, прасна в цемента и се чупи. После леко остана. Обаче минава време, забравя, получава друга купа. И така, непрекъснато. До един момент, до който стане циник и казва: такова нещо като любовта не съществува. Не е вярно. Тя съществува. Само, че истинска любов се получава между двама само тогава, когато си минал първите 2 стъпала. И ти, и другия. Когато в тебе няма насилие, когато в тебе се е появило истинското състрадание. Иначе, така наречената любов е обречена. Един поет беше много красиво наредил, Георги Константинов. Казва: има нещо, което ще гадая до гроба. Как човек любовта си превръща в злоба. Как настъпва в сърцето тази тъжна промяна. Вместо песен на слави, грозен крясък на врана. Как целувката нежна до отровата стига. Как прегръдката страстна става тежка верига. Има нещо в простора непонятно за мен. Обяснете ми, хора, от любов озлобени. Как и защо човека обича само няколко мига? Злоба. Злоба има за всички. Любовта не достига. Защо всички поети, философи, мъдреци говорят за любов? Всички. Защото любовта е един невероятен шанс за човешкото развитие. Шанс от любов да преминеш към обич. В ежедневието тези две думи се смесват. Обичам, любов, обичам. Те са различни. Любов и обич са две различни неща. Ахимса. Понятието ахимса е като едно дърво. Дървото, клоните, това е първото ниво. Не насилието. След него се появяват листата.
Листата са състраданието. А след тях се появяват и цветове. А цветовете имат прекрасен аромат. Цветовете, това е любовта ти към един, втори, трети човек. А аромата е обичта. Цветовете може да са ограничени, но аромата е безграничен. Каква е разликата? Любовта ти, тя е отношение към един човек. А обичта е състояние на душата ти. Цветята на дървото са 10, 20, 100, но те са ограничени. Но аромата е навсякъде. Така че смисъла на Ахимса е да стигнеш до състояние на обич. И едва тогава, когато го постигнеш, си йога. До тогава само практикуваш йога. Разликата е ясна ли? Много години по-късно един изключителен разговор между Петър и Исус на арамейски. Петър. Исус го пита: Ати оев оти Петре. А Исус го пита: Ати оев Петре. А Исус му отговаря: Ани оев отха учителю. Какво го пита Исус? Ти обичаш ли ме, Петре? И той казва: да, учителю, обичам. И той го пита 3 пъти. И Петър отговаря и 3 пъти по този начин: да, обичам те, учителю. Исус махнал с ръка, казал: и ти не ме разбра. Защо? Защото глаголът оев идва от арамейското лейтаав, което означава 2 неща. Едното е: аз те обичам, тебе те обичам, аз те обичам тебе, аз тебе обичам. А другото означава: аз съм в състояние на обич. Представете ли си каква летва за прескачане ни е заложена и от Исус, и много преди от йогата. Това да постигнеш състояние. И любовта към даден човек е възможност човек да направи квантов скок от любовта към конкретния, към състояние, към съществуването. Това е космическия смисъл на йога. От човешки същества да се превърнем в човеци. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, може ли човек да стигне до състояние на обича, ако насреща си има хора, които постоянно са в състояние на необич? може. Другия е Трябва само да се откъсна от тях или как? конкретната ситуация се решава по конкретен начин. Ако нещата са безнадежни, просто прекъсва, защото аз знам, че няма лоши хора. Всъщност. Но има неподходящи комбинации. Събират се двама, в един момент нещо почва да стържи. А пък и двамата са прекрасни хора. Просто комбинацията не е подходяща. Освен това има един такъв проблем. Срещат се двама на 20 години,
На 30 обаче вече нещо се разминава. На 40 вече коренно различно. Ами защото се променя ценностната система. На 20 години те са харесвали сходни неща. Ами външното, физиката. Обаче с течение на времето се променя ценностната система. Случва се при, не само сред йогите, но за йогите доста често, когато почват да споделят някой, че дали мъже им или жена му почва да го гледа на криво, защото той си променил навика. Вече не споделя софрата, не ходи на гости, има приятели, които темите там са колите, парите, модите и му става скучно или става скучно и това вече води до едно разделение. Но е неизбежно. Въпрос на време, нали, когато така тръгнат нещата, по-добре е човек да съхрани старото си отношение, което е имал, отколкото да се нагробя, защото в този случай и двамата се самоунищожават. Това е, между другото, един от начините да се самоубиват хората. Така че, ако се обърнеш навътре или се обръщаш навътре, ще получиш най-точния съвет. Той идва от тук. Медитирай, практикувай и се получават нещата. Но иначе тази криза при много хора се случва. Спомням се в София един мъж вика, знаеш ли, аз там от 5 от колко години имам много сериозни здравни проблеми. Каза, оправя се. Обаче, вика, жената му остави. Аз викам, добре, ти сега викам, хваляш ли ми се или се оплакваш? Защото вика, йога, точно вика, йога ми спаси живота, а ми развали брак. Така че избираш, нали, едното или другото. Случват са такива неща, не го приемайте драматично. Да, знам, че в един момент човек, който тръгне по този път, се чувства много самотен. Казва, няма с кого една дума да разменя. А ние така. Това е, ако използвам метафората ад, чистилище, рай, това е в чистилище. Това е за момент. Тай на мен са ми казали, абе ти с тази йога, кой ще погледне, бе? С колко ще водиш един нормален разговор, нали? Кой ще седне с тебе на една маса? Нали, говорили преди 50 години. Към който иска той да сяда. Той не ме вълнува. А истината е, че сега има стотици хора, които ги чувствам много близки и някои от тях и те мен, нали, от цяла България. Толкова много сродни души. Всичко е въпрос на позициониране. Ако се позиционираш в тази посока, срещаш едни хора. Ако се позиционираш в другата, други хора. И оставаш изненадан колко прекрасни хора има, пък ти не си знаел. Защото има едни брънкала, дето всичко слагат под чертата. Ами той и вижда. Той самия е това. Като един, дето отишъл в град. Древността и на портата пита, абе, искам да те питам, за който войника му отваря. Какви са тук хората? Той е казал, там отдето идваш, какви са хората? Така много лоши са. Лъжат, крадат, нали? Ужасно. Ама те и тук са също. Идва друг. И пак пита, какви са хората? Много. Нали, при тебе къде? Много ли бяха добри, нали, съседи, разбирахме се. Каза и тук са също. Така че има всичко. Това казвам, че ние живеем не в изобилие, в преизобилие. Дори понякога е лукс да останеш за известно време абсолютно сам. Ако ти попитам, какво означава любов към себе си тогава в йогата? Да, любовта към себе си означава да уважаваш природата си. Да уважаваш това, което ти е заложено. Любовта към себе си няма нищо общо с егоизма. Защото много често смята, че
егоиста наранява другите, но щади себе си. Нищо по-погрешно от това. Егоизма преди всичко разрушава самия човек, неговия живот. И съответно и тия, които са покрай него и тя пострадат. Да обичаш себе си означава да уважаваш себе си като човек. Докато егоизма, примерно, ще ти каже, работи за лудо, изкарай тук едни пари, пък си направи един мезонет, пък иди да обиколи света, и що и почва стиска зъби и ногти и в един момент постигаш го, но за сметка на много други неща. И здравето е едно от тях. Така че, ако ти обичаш себе си, и изпитваш любов към себе си, защото думата обич в случая не трябва да я употребявам, ако ти изпитваш любов към себе си, ти съвсем естествено почваш да я проявяваш към другите. И тук вече е въпроса. След като понякога човек ненавижда себе си, нали, мрази са, гневене, и съответно тези реакции се предават и на другите, кое ще избере човек? Защото не можеш да обичаш себе си, пък да мразиш другите. Не можеш да мразиш себе си, пък да обичаш другите. То ще бъде само някаква озъбена усмивка. Не знам това дали да удовлетвори. Един мой ученик от Враца ми зададе, той така е, защото се чухме по-рано, ми зададе няколко въпроса. Аз на някой ще отговоря, защото мисля, че касаят всички по един или друг начин, но поне една част. Сега на тия, които са свързани с техниката, техниките ще си поговорим после. Да, един който може, да. Когато съм изморен след дълга ментална практика, нямаш нищо напротив. След дълга ментална практика и осъзнатостта ми е ниска, как да се обновя и продължа. Само да кажа работа. Нали... Работа, всякаква работа. Да, точно. Ами по много начини. Едното вече ви го казах, като дифузна практика, разтягането на коремния мозък, с и без въздух. Като го направиш 20 на минути, наблюдавай се какво става. Друго, което аз така прилагам, и имам един лост в ателието. Той беше отвънка, ама като и лошо времето не става и съм се го преместил в ателието и като работя и отида и само така се хвана и се отпускам за част от секундата или за няколко секунди, като вечерта, когато съм вече, както се казва, баталясал от работа, защото аз не се определям като човек на изкуството, а като хамален с интелектуални наклонности, защото скулптурата е много тежък за нея. Включително и металолеи, и бетонни работи. Та понякога към 6-7 часа, някога и 8, като спра, единият импулс е, нали, да се прибера горе в къща, се взема една баня и да си ляга. Другата обаче, слагам висенките на краката и се закачам на лоста и там правя няколко с един крак и на ръка, наляво, надясно. Даже не си казвам време, но май там за 5-6 минути, то понякога отива 15-20 минути. Слизам оттам и сядам на стола и така стоя. Знам колко минути, 5-6-10 минути, не съм гледал часове. И след това, като стана се едно, че е 7 часа сутринта. И зато и работя понякога до 1, до 2 часа. Това не искам да го приемате като модел за подражание. Просто така ми се е появило. Аз затова ви казвам, че до обяд работя за себе си, от обяд до полунощ за света, нали, навън. Но благодарение на тези разтягания, просто усещаш как умората изчезва. Защо изчезва умората? Ами защото умората никога не е равномерно разпределена по цялото тяло. Тя се натрупва или в раменете, или в кръста, или в краката. Но субективно човека го отчита като умора. Казва, уморен съм. Обаче, когато разтеглиш тези участъци, умората изчезва. Значи,
При съня също се получава възстановяване, но има една разлика. Умората изчезва по-бързо при разтягане, отколкото при пасивно лежание. И тия неща може да си ги експериментирате. Така че, другото, легни на равно, отпусни се свободно краката, покрай ушите, 5, 10, 15 минути, върни се, наблюдавай, пак се отпусни. Има всичко, което е в йога, което се прави като компактна практика, някакви елементи можеш да правиш като отделна или наричаме дифузна практика. Също така, имайте предвид, че голяма част от напрежението, стреса, неосъзнатия стрес, освен тук, се трупа тук в раменете и врата. Забелязали сте, примерно, като се срещнат две котки, които не са познати, как не стръхват. Това настръхване човек го прави редовно при някаква стресова ситуация. И затова, как да се освободим стреса в офиса? Сега, извинявам, нали, в офиса с пола си и да отидеш да легнеш, да си направиш на орално, не върви. Затова има един такъв много прост метод, само да настъпи химикала. Вие няма да може да видите, ако искате лата. Заставаш до стената. Заставаш до стената, така конкретно, слагаш главата, започваш да натискаш две сили. Едната сила натискаш към стената, а другата сила се опитва да дигне нагоре. Тази цялата част веднага се освобождава. Все едно, че си в рамо, само че право рамо. Моля? Аз да го покажете. Да. Така заставаш. Значи, вижте, приклекнал съм, натискам към стената и едновременно с краката издигам. Нищо. Да. Въпросът е, значи, тези две сили трябва. Едната сила е така, другата е перпендикулярна. Все едно тук казваш, главата няма да се мръдна от тук. А пък другата е отива нагоре. При което тук се освобождава. Ето един от многото начини. Другото, което е центриране. То е за нормализиране през деня. Значи, какви традиции има в религиите? Будистите медитират по 4 пъти на ден. Християните по 3 пъти се молят, мюсюлманите по 5 пъти. Извън контекста на това, което си казват и така нататък, какво представлява молитвите или медитацията? Те представляват своеобразно центриране, събиране. Защото човек е събран, докато си отвори очите. Като си отвори очите, и той вече почва да бяга вниманието на различни посоки. И колкото повече минава часовете в денонощие, толкова повече той става се разцентриран. Това, което правят религиозните хора, те се събират. Той може да е там на Пето авеню, като стане 12, слага килимчето и удря челото. Будиста се моли, медитира, другия се моли. Всъщност центриране, събиране. И една техника, която преди години така ми излезе, поема си дълбоко дъх и си слагаш пръста и тук над пъпа. Задържаш дъха и си слагаш пръста. Добре е в началото да бъде по кожата. И това днес, което ви казах за пръста, същия ефект тук. Усещаш как започваш стремително да се събираш. Не само физически, но и психически. Просто почваш да се събираш. И ако го правиш приблизително на всеки кръгъл час, не дали е с 12 или 2, просто така на око, наближава там някакъв час, погледнеш, пък и да не е точно в час, но примерно на около час. Това означава за деня не 3, не 4, не 5, 18 или 16 центрирания.
Ама може ли Джалан Харабанха да се прави? Нищо не правиш, говоря за нещо, което Да, можеш да да, го практикуваш навсякъде. След време, достатъчно е така за миг да си сложиш пръста. Никой отстрани няма да разбере, че ти си поела дъх и правиш някакви техники. А след още време само затваряш за малко очи и тук почва да усетиш как се събираш. А след време няма нужда и да се събираш очите. Но това трябва да се повърви. Защото съм срещнали хитреци в йога. Ти практикуваш. О, не, аз правя само асаните ментално. Викам, колко време си ги правя? Правих 3 месеца и там реших да си правя асаните ментално. Абе, ало. Ти нещо, за да се превърне в стереотип, ти трябва много пъти да го практикуваш, за да само като си помислиш и вече тук да го усетиш. Те за 5-6 пъти няма да стане. Така че, ето ви още една техника за центриране, за събиране. Как го е казал Радой Радин? Човека е сложен, сутрин набожен, вечер разложен. Защото сутринта като стане, той е събран, нали, ма му идва, нали, то с целия свят, и тъй да го пригърне. А до вечерта му идва то с целия свят да му извие врата. Ами, разпилява се, човек просто губи енергия. Това не е егоизъм да си пазиш енергия. Просто човек поради неосъзнатост си губи енергия. Защото понякога влизаш, особено пък като ще влизате в някакви отговорни ситуации, или отиваш там на интервю, или пък отиваш в службата, ама знаеш, че има някой дето и ти подхвърля и работа. Как беше думата, те през кръста, нали, да едва не да удря. Просто събери се. И тогава реакцията ще бъде съвсем умерена. Така че много начини са. Много са начини. След като имаш толкова много техники, като познаваш, аз това казвам, че познаването на техниките в йога е като знаенето, научаването на азбуката. Оттам нататък вече ти си сглобяваш каква дума да кажеш. Също и за практиката. Значи, днеска може да се стои половин час, 1 час в работа, а пък само 5 минути в Пашимонтана. Условно го казвам, но важи за всичко. Утре обаче може да искаш да правиш само кобра и само лък и много малко рало. Ами ти означава, че ти следваш потребности към този момент. Ти си реалистичен спрямо сегашните си възможности. А не, аз вчера на така хубаво направих еди, коя си ползвах X игра, днеска що не мога? Какво те интересува вчера? Няма вече. Интересува те в този миг. Заради това, нали, питали са ме, хубаво, ти от толкова години, а ти ли омръзна йога? Защото обикновено човек като прави нещо, даже работа, която обича, като е работиш 5, 6, 10 години, почва да я намразваш. Не, става ти банално, блудкаво. Викам, не. Как не? Викам, ще кажа. Ти обичаш ли да пътуваш? Да. Ама не само тук, викам, по света. Да. И съм ходил, примерно, до Чехия, до Унгария. Ама ми се ходи в Щати, и в Япония, и в Южна Африка. Викам, добре. Слушай ма сега. При мен всяка една практика е като едно пътуване. Аз не знам каква екзотика ще се случи вътре. Кое, как ще се прояви, какво ще преживее. За мен всяка практика е първа. Просто съм отворен да получа, да преживея някои неща, които ще дойдат. Аз не ги търся. Аз не казвам сега, не искаш за кова. 5 минути стойка на глава, 10 минути сирш асана или пък сарванка асана. Не. Аз нарича диалектика. Само че аз го научих много преди да я чуя тая дума. Просто да следваш интуицията си. Интуицията не е капризи. Интуицията не е инстинкт, защото много хора бъркат подсъзнанието, казват, бе, то е инстинктивно. Не. Инстинктите са в подсъзнанието. Интуицията е в свръхсъзнанието. Но трябва да направиш връзка с него. Разума много често греши. Ума. Интуицията никога. Не ви ли се е случвало? Отивате някъде нещо, в някаква ситуация и казваш, абе,
стои сякаш нещо не ми харесва, ама после обаче се убеждаваш, че не, аз ще я наема тая квартира или този офис и след време разбираш, че си сбъркал. И това е голямо изкуство да почнеш да се научиш да слушаш интуицията си. И като са ме питали, кое е най-голямото, най-трудното, което съм постигнал в йога, нали, имайки предвид някакви асани, нека не, най-трудното беше да се науча да слушам себе си, защото е точно така, към умника, той постоянно нещо ти дава акъл. Трябва да се научиш да го слагаш на местото му. Защото ума е като функцията на краката. Когато вървиш, ти си използваш краката. Но като сте спрели, сега правите ли така? Не, нали, защото ще изглежда глупаво. Или пък с ръцете правиш нещо, докато има какво да правиш. После, като спреш така да си махаш ръцете, няма смисъл. Също е с ума. Той трябва да получава пауза. Той е неестествен, защото всичко в природата има плюс и минус. Има пауза. Той работи непрекъснато. Дори и по време на сън, нали, пак се опитва да се намесва. Така че техниките ти помагат да си поемеш дъх от самия себе си. Защото другите да ти кажат да спри, почини си, ти ако не си починиш, или ако не се възстановиш, няма да стане. Медитацията е прекъсване на този непрекъснат поток. Христо Илиев, вярваш ли в Бог? И по принцип в какво вярваш? Страхотен въпрос. Ами, каквото и да ти кажа, изобщо каквото и да ви кажа, няма да ви свърши работа. И да ви кажа, че вярвам, и да ви кажа, че не вярвам, няма да ви свърши работа. Защото това е мое преживяване. И тук се сещам за... отива при Буда един и му задал вечния въпрос. Буда, има ли Бог? Той погледнал, казал, да, има. Но не се тръгнал. Влиза втори. Същия въпрос. Буда, има ли Бог? Той погледнал, не, няма. Идва трети. Същия въпрос му задава. Буда замълчал. И он и той замълчал. Буда се затворил очите. Он и той се затворил очите. След един час он се отворил очите. Докоснал нозете на Буда и се тръгнал. Свидетел на всичко това е бил неговия братовчет Ананда, който е бил негов ученик. Казал Буда, не мога да разбера защо на един и същи въпрос ти отговори противоречиво. Защо на първия каза, че има Бог, на втория каза, че няма? Ами каза, защото първия вика беше атеист. Той твърдо вярваше, че няма Бог. И аз му казах, че има, за да търси. Ами втория? Той каза, е религиозен, но неговата религиозност е много инфантилна. Затова му казах, че няма. Да почне да се съмнява в това, което вярва към този момент, за да стигне до правилния отговор. Добре да вика, ама оня третия нищо не му каза. И той нищо не ти каза повече. Той ли вика? Той разбра моя мълчалив отговор, че до този отговор можеш да стигнеш само в безмълвие. Така че, каквото да отговоря, няма да ти свърши работа. И все пак, нали, за да не изглежда, че се измъквам с историята на Буда, ще кажа, на въпросът е, вярвам ли, че има Бог? Ще кажа, не вярвам. Аз знам, че има. Но това е мое знание. Ти
Ти трябва да намериш твоето. И каква е разликата между вяра и знание? Вярата предполага някаква информация, някакъв кредит на доверие, предварително, някакъв източник. Каква е разликата между вяра и знание? И ще попитам, ти вярваш ли, че си мъж? Или знаеш, че си мъж? Някой е написал, някой ти е казал, че си мъж, или ти просто знаеш, че си мъж, а не си жена? Ти знаеш. И това е вярата. Ти просто го знаеш. Няма нужда да четеш някакви доктрини, или да питаш някой. Така че не трябва да се опитваш по този начин да се измъкваш. Трябва да си минеш твоя път. И тогава ще се намериш твоя отговор. Много ли ви стана, не искате? Не. Не. Да, това е интересно. С този ще приключа. Как обвързването с партньор, а по-късно и децата, се отразяват на човек, тръгнал по пътя към себереализация. Ако прецениш, сподели част от своя опит. Ами вече стана дума, че за да израства човек, той трябва да преодолява някакви трудности. Но ще завърша с една история. Имало един мъдрец в Хималаите, който още като момче се кача горе, високо, пещерата, в една пещера. И въпреки, че не търсил никаква слава, нито известност, постепенно почнали да научават за него и с течение на годините почнали да ходят при него поклонници. Но още когато се появил някой на вратата на пещерата, той му казва, без да му говори, му казва, тръгвай си, не ме занимавай. Въпреки това, и все повече и повече хора почнали да го считат за изключителен мъдрец. Този мъж имал роден брат, който бил най-обикновен селянин, с жена, много чистено семейство, по цял ден работил на нивата, обаче вече много устарял и си дал сметка, че не му остава много време. Казал, да отида да го видя, той е моят славен брат, нали? От 50 години не го бил виждал. Даже се съмнявал дали изобщо ще го познае, още повече пък да говори с него. Но за него е изненада, когато стигнал до входа на пещерата, брат му го познал. Но не го върнал като другите, казал, спря да седни, приготвил чай и започнал да му разказва за целия си духовен живот, за подвига, да се отдаде на аскеза, да стане учелник. Рецитирал му десетки строфи от ведите. И така говорил му 4-5 часа, почнал вече да мръква. И брат му станал да тръгва, казал, ти каза, много хубаво говориш, ама аз съм прост човек. Кажи ми по прост начин, защо стана отшелник? И той му казал, станах, казва, отшелник, за да победя съблазънта. Брат му се тръгнал, обаче на входа на пещерата се спрял така, помислил малко. Върнал се и казал, знаеш ли какво искам да ти кажа? Много е лесно да победиш съблазните, когато около тебе няма съблазни. Много е лесно да не те вълнуват жените, когато ти десетилетия не си виждал жена. Много е лесно да приемеш бедността си, когато не виждаш колко много имат другите хора.
Много е лесно да бъдеш добър въобще към хората, когато покрай теб няма никакви хора. Много е лесно, защото да бъдеш сам. Но е трудно, когато живееш с някой, когото обичаш, а той на моменти просто те срива. И на всичко отгоре трябва вика и да му прощаваш. Навярно каза, за това Исус е казал: обичайте враговете като приятелите си. Защото много често те са един и същи човек. Много е лесно да цитираш Буда, че корена на желанията, че корена на страданията са желанията. Но мислил ли си, че дори това да станеш учелник е пак плод на твое желание? Затова знаеш ли какво мисля? Мисля, че ти не си победил съблазънта. Ти си избягал от нея. И това става. Много е лесно да бъдеш съвършен, когато около теб няма никой. Проблема е, когато са с другите. Това беше, скъпи приятели. Благодаря ви за вниманието. Благодарим ви, ние учители, от мое име, че се съгласихте да дойдете толкова далече. Я знаеш, че толкова прекрасно хора. И аз щях да кажа, но просто е трябвало да се съберем тук в нашето пространство, толкова прекрасни хора. Това, за което пак той говори, че и аз в един момент просто така усетих, че имам нужда и от повече сродни души, с които да споделяме. Благодаря ви, че споделихте това преживяване с нас, с мен, с учителя, но на вас най-много. Благодаря. Заедно. Благодаря ви. Благодаря ви До нови До срещи. скоро. До скоро. До нови Когато срещи. не. Не знам кога и къде, но да се надявам. Добре, и направим разпочи с вас. Нямам нищо против. Да, разбира се.